И здравейте, това съм аз този път. Знам, че сме електрогеймс и че винаги ще снимаме заедно, но ще има електротим, така да се каже. Но понякога аз ще снимам клипчета с самичък, понякога другият 007S ще снимам самичък и така няма всеки път да няма всеки път да снимам аз. Той също. И така, сега ще ви покажа нещо, което в миналия епизод беше. Как да си направите един бъг, т.е. да брайтнес там, нали видяхте, ако сте гледали целият клип, си го бях направил на 10 000. И така, много е лесно. Сега първо си отваряте изпълнението, което ще намерите в старт менюто, долу вляво, освен ако не сте на Windows 8 като мен. Така. И пишете процент, апдата процентето. Сега. И така, давате OK. И ето виждате една папка roaming.minecraft избирате. Търсите един файл Options. Отваряте го. Тук ето Music Sound, тук съм си настроил Infinity Mouse Falls и тук са ви настройките. И ето тук, това е важното, не знам как аз съм си го направил 1000, оттам е 10 000, а още една 0. И тук по принцип ще ви е на 10. Вие си го променете, ето изтривате и си правите на, да речем, ето 1000. На 1000 ще го оставям. Тук има всякакви такива настройки, например, другите не ги разбирам много, де. Player list, така нататък, чат 20, inventory 18, ето тук можете да си направите inventory 19, например. И така ще си го направя 18 пак. И така, това после му давате файл. Тоест и да направо излезете, запишем. И е време да стартнем Minecraft. Ето ми е иконката. Хайде, нещо бавно се отваряш. Извинявам се за това. Аре бе. Просто нещо трябваше да си ресна компа, не за друго трябва да си го ресна. Да, и да влезете в играта. Така. Айдите, защо така? Трябваше да си го ресна преди да направя този клип, но няма да го повтарям, каквото съм направил. И стартвате Minecraft. Няма да игра, просто ще ви покажа. Ето вижте сега, както сте стартнали. Така. Отивате на Options, Video Settings и ето виждате 100 000. Тук с всичките настройки можете да експериментирате. Разбрахте ме. Може да пробвате. Аз не съм пробвал с всички. С най-много 2 или 3. И това е просто от мен. Няма какво да прибавя като по-светло ви е. Това е яко. И така, това не ми трябва вече. И така, това е от мен. Очаквайте следващото видео. Чао!